Как да върнете камиона си от Европа до България с НАВО между 1,55-2 евро на километър, а и повече? Ще ви покажем един работещ метод как с Cargo Radar можете да върнете камион от Европа към България с намиране на добри товари. В повечето случаи, ако вземете само един товар от Европа за България, крайната цена на километър не излиза достатъчно добра. Но ако добавите един или два вътрешни курса в Европа преди обратния до България, крайната стойност на километър се качва осезаемо. Cargo Radar ви помага, защото интегрира товари от две водещи борси – Timocom и Transporeon, и ги показва върху една карта. Това дава визуална представа за всички налични опции и улеснява избора на най-добрите комбинации. Нека да разгледаме един пример. Камиона ви разтоварва в Дюселдорф понеделник на 22. Да предприемем следният подход. Да видим какви товари на добро НАВО има за България, като зададем във филтъра радиус от Южна Германия за България с товарене 25-26. Намираме товар до България от района на Мюнхен до Враца за 2250 евро, а разстоянието е 1350 км, което прави 1,66 евро на километър. Сега нека потърсим товар от Дюселдорф до Мюнхен с радиус 100 км и дата 23. Появява се курс за 1400 евро, публикуван от стара регистрирана фирма в Timocom с рейтинг. Разтоварният адрес на товара от Дюселдорф е близък до товарния адрес на втория товар за България, което прави комбинацията удобна. Крайният резултат. Общ приход от двата товара е 3650 евро при пробег около 2050 км с включени празни километри. Това прави 1,78 евро на километър. С този подход не само повишавате НАВО-то, но и намалявате ръчното търсене по борси, защото всичко се вижда директно на картата в реално време.